Здравейте! Моите кратки съвети за матурата в 12 или в края на 7 клас са следните. Първо, там където знаете, че ви е по-трудно или имате малко слабости, съсредоточете се и се концентрирайте да направите възможно най-много упражнения през годината. Онова, което ви се отдава по-лесно, обаче не оставяйте на заден план, защото често подценяваме онова, което си мислим, че можем от раз. Затова то също трябва да бъде упражнявано. И най-големият съвет, който бих дала на всички ученици и подрастващи е: не се подценявайте, вярвайте наистина в себе си, колкото и да звучи като клише, когато повярваме в себе си, ни идват наистина доста повече сили и най-вече спокойствие. Матурата е една от най-големите стъпки, която правим в обучението си, затова трябва да сме възможно най-спокойни и да знаем, че не всичко е такова каквото изглежда. Доста от нещата са абсолютно постижими, само трябва да повярваме в себе си наистина и да запазим спокойствие.